Къде изчезва морала в политиката? Визирам последните имотни придобивки на управляващите. Аз мисля, че случаят с апартаментите далеч надхвърли обхвата на една имотна сделка, защото пряко рефлектира върху доверието в политическата класа и държавността. Спомните се, че само преди два месеца на своя годишен отчет призовах комисията за борба с корупцията и отнемане на незаконно придобито имущество и другите органи да навлязат и в старателно отбягване периметър на властта. И много ясно казах, че ако това не се случи, търсенето на справедливост и на възмездие може да излезе извън рамките и механизмите на закона. Защото няма как тази антикорупционна комисия, която е назначена и контролирана от господин Цветанов, да разследва Цветанов по беззъбия закон, наложен от самия господин Цветанов. И ако това не се случи, наистина можем да имаме сериозен проблем. И за това поредното, според мен, гарантирано оневиняване на господин Цветанов ще се размине с моралната присъда на обществото. Това е големият проблем, който ни очаква. Кое наложи ли създаването на стратегическия съвет и алтернатива на какво е той? Искам първо да ви успокоя. Този съвет не е нито партия, не е нито служебно правителство в СЯК. Ролята и функциите на този съвет са ясно писани в указа, с който съм го назначил. А това е търсене на идейна алтернатива на статукво. Търсене на стратегическо решение за бъдещето на България. Състава на ЦИК. Състава на ЦИК. Поканил съм на среща утре ръководството на ЦИК, за да обсъдим тяхната готовност, всички необходими мерки, така че да имаме едни спокойни, честни и прозрачни избори. Имат много работа завършена. Надявам се, че досегашната работа на ЦИК е една добра основа в това направление. Какво изповеданието днес очаква комисия от парламентарната за отсрочването на дълговете на... Надявам се парламентът да излезе с мъдро и справедливо решение. Но много по-важно е народни представители, управляващи политици и особено ръководителите на вероизповеданието в България в никакъв случай да не спекулират с етническия мир, а да работят за единението на българския народ, не за неговото разделение.